Имаме си българин във висшата лига. Няма как да не се гордея, че съм българин. Благодаря ти, Груев. Роден в София през 2000-та година, но израснал в Германия, Илия Груев е дете на футбола, син на бившия национал Илия Груев старши. Той изминава дълъг път от школата на Вердер Бремен до голямата сцена на английския футбол. На 31 август 2023 година Груев подписва с Лийдс Юнайтед, клуб с легендарна история и верни фенове, известни с това, че живеят и дишат на Елън Роуд. В началото българинът е с тихо присъствие, често на пейката, но никога без амбиция. Търпение, дисциплина и характер – три думи, които описват пътят му в първия сезон. Матч срещу Кардиф се превръща в повратна точка. 97% точни подавания. Рекорд за клуба за последните десетилетия. И заслужена награда играч на матча. Така Груев печели не само уважението на съотборниците си, но и любовта на феновете. През сезон 24-25 изиграва 52 мача без да отбележи гол, но със сигурност и интелигентна игра, която става гръбнак на халфовата линия. С него в състава Лийдс печели Чемпионшип и си връща мястото във висшата лига. Най-голямата сцена на английския футбол и не само. А Лийдс не е просто клуб, това е история на възходи и падения, на титли и катастрофи, на вярност, която оцелява дори в третия ешелон. Днес, с модернизация на стадиона и ново поколение футболисти, клубът е готов да се изправи отново сред най-силните. И точно там, в сърцето на този възход е един българин. Илия Груев, момчето, което започна пътя си от София, премина през Германия и стигна до Елън Роуд, за да играе във висшата лига. Символ на постоянство и търпение и вдъхновение за българския футбол. А последният българин, който е играл в висшата лига на Англия, е Станислав Манолев, който направи това през 2013 година, докато бе под наем в Фулъм. Той записа 5 срещи в първенството между февруари и април 2013 година. Сами виждате преди колко време ние сме имали българин в висшата лига. За мен това е празник. Отново ще гледаме големи мачове. Отново ще имаме българско присъствие. Лийдс, Юнайтед и Илия Груев.